Не знам, непознат номер. Габо, спри мелодията, ужасна е. Или се обади, или я спри. Е, добре де. Ало? Ало, Габо, Хулия се обажда. Хулия, жената на Лопес. Говори. Да, здравейте. Замислих се върху това, което си говорихме и... Може би си прав. Мисля, че Дарио е... Габо? Габо, какво ти? Дарио Лопес ми е баща.